сте ви? Невяна Данчева Гъдовска. Откъде сте? Троян. От Троян. Какви проблеми имахте миналия месец? Миналия месец имах проблеми за душаване тук, зор ми, стомахът надут. Кръвното ми стигаше до 50-60 надолу. Да. Сега не е така. Не ти стигаше въздух? Не ми стигаше въздух. Ей, да каже и той, като тръгна, не мога на няколко крачки се спирам, не мога да вървя. Повръщаш ли? Повръщах. Нямаше сили? Нямах сили, отпаднал. Тук като ви прегледах, открих, че имате камъни да, в злъчката. Да, открихте. Повярвахте ли, че имате камъни? Да, повярвах, как да няма да вярвам. Никой не беше ги открил? Не. Е, преди години аз съм оперирана и по Плевен. Да. Но след като ме оперираха там, колко месеци май минаха и ме заболя единият бъбрек. Да. Заболя ме и останах в болницата. Останах в болницата и там на снимките казаха, че това камъкът е тръгнал и с бъбрекът вече излязъл в уретъра. Добре, сега като направихте рецептата за злъчката, изкарахте ли камъните? Бе, ми изкарах, бе. Изкарах от тях. Изкара камъните. Стомаха улекна ли? Улекна, прибра съм. Прибра с стомаха? Да. Дишането как? Дишането е спокойно сега, по-спокойно не е както беше. Изморяваш ли се? Съвсем малко сега. Разликата е голяма. Голяма. Сърцебиенето намаля ли? Намаля. Повръщаш ли? Сега в момента не. Сега не. Добре. Разликата се усеща? Ме усеща се. И апетит имам. И апетит имам аз. По-напред, като седнях, като седнях да едем, апна няколко лъжици или вилици и до там. Не мога. Но то много лекарства, много нещо бяха. То венозни ми да. Слагаха, то какво ли не. Значи билките ви свършиха работа. Да. Добре.